Кажи нещо. Да. Много те обичаме и... Казах, че може би няма се наложи да купуваме батерия. Тебе и дяволка. Много те обичаме. Добре. И баща ти го обичаме. И всички, целия свят. Добре, добре. Нещо друго да пръдне някой? Не, няма да пърдиме. Ще ходя днеска да черпа за моя мъж. Але, тътка се обади и каза, че... Ей, мама, ти ти може да се появи, ако иски или не? Не, титка, да се снимаш. Кажи му нещо. Правиме филм, прави филм в момента. О, с пръстълка. Тук не искам да ме... Само тук. Да ме фотографираш. О, вика с...